Другото нещо, което е голяма заблуда относно финансите, това, което ни представят за финансите, е така наречената пенсионна система. Като в България ние имаме така наречените три стълба. Имаме задължително, което отива в държавен фонд. Имаме доброволно задължително. И имаме доброволно, ако искаш да си инвестираш в някакъв доброволен пенсионен фонд. Много хора казват, че не разчитат на пенсионната система, но те нямат никакво друго планиране на финансите в дългосрочен план. Защото двете им големи инвестиции, едната е в недвижим имот, втората е, вярват, че от пенсионната система ще им платят нещо. Какво трябва да знаем за пенсионната система? Пенсионната система е създадена преди години от Ото фон Бисмарк за първи път в Германия, като е имало една такава специфика в тогавашното общество. 1800 година средната продължителност на живота е била 32 години. И за 32 години хората, значи знаете един 32 годишен мъж, колкото и да е зле, се може да работи. Или жена. До 32 години се справяме, нямаме проблем с здравословно състояние да се изхранваме. Естествено има някои хора, които са инвалиди, но те са малко. Защо е важно това за управляващите? Защото хората не дигат бунтове. Те се насочват към това как да изкарат пари, като си намерят работа. 1900 година, обаче средната продължителност на живота скача на 50 години. И тук започва да се появява един проблем. Проблема е как тези хора, които вече, понеже хората, когато работят тежък физически труд и в един момент те спират да могат да работят. И обикновено на 40-45 години тогава на хората им било по-трудно да извършват определени трудови дейности, които тогава са били много тежки, да кажем миньори, селскостопанската работа, защото няма толкова много машини, хората трябва да го извършват със свои средства, с личен труд. И дига се продължителността на живота, което прави така, че една голяма част от хората не могат да работят. Не голяма част, но има някаква част значителна от хората. Примерно те са 10%, само 10%. Но тези 10%, когато не могат да работят, те започват да създават потенциал за бунтове, недоволства, което управляващи се чудят как да разрешат, защото за тях е важно системата да функционира добре. И какво измисли тогава Ото фон Бисмарк? Да направи пенсионна система. Понеже на 10 осигуряващи има само един пенсионер, тогава системата работи лесно, защото тези 10, като дадат малка част от парите си, в крайна сметка този един, който е осигуряващ, той може да си получи достатъчна пенсия, като това е било даже много хубаво за държавата. Това е система, при която и държавата разполага с отделни средства, защото когато държавата прави един фонд, тези 10 човека вкарват пари в него, примерно те вкарват, да кажем, тогава 1000 марки. На пенсионера изплащат 200 марки. На работещите в системата дават 200 марки пенсионната за работни заплати и помещения и 600 марки остават в държавния бюджет. Така, в един момент тези пенсионни фондове започват да натрупват огромни средства. И държавата може да ги инвестира, може да работи с тях, тя разполага с един голям капитал. Обаче, сега какво е положението днес? Нека да го видим в България. Сега сме 2018 година. Средната продължителност на живота в България е 75 години. Значи вижте, тя се е дигнала от 50 на 75. Коефициента на застаряване на население в България в момента е 56%, като до 2050 година той ще стане 73%. Или на един осигуряващ ще има
двама пенсионери, те даже не са двама, ами тук стават трима пенсионери, но като добавим социално слаби и други, те стават и невръстни деца, стават около 6 човека. Един човек ще трябва да осигури 6 човека, което е абсолютно невъзможно, защото ако ви вземат пари от вашата заплата, за да изхранват 6 човека и те да живеят добре, то това означава, че на вас нищо не трябва да ви остава и тези 6 човека ще живеят бедно. И понеже в държавите, в модерните държави, знаят, че това нещо се случва, те възприемат мерки, с които първо, обаче забележете, на нас не ни казват, че трябва да намалим пенсионните осигуровки или да ги спрем, или че в един момент ние няма да получаваме пенсии, а това, което правят в момента и в България тази година, увеличиха с 1%, още повече пари да дават за пенсионни осигуровки, защото няма как да се изплащат на пенсионерите. Обаче, въпреки този 1%, ние имаме постоянно застаряващо население, защото коефициента нужен за възпроизводство на населението трябва на едно семейство да има 2,1 деца. 2,1, защото има и детска смъртност. И ако в момента раждаемостта в България е 1,2, което означава, че ние още по-мощно застаряваме и още по-малко хора има, които да изплащат осигуровките. Тогава държавата какво решава да прави? Така наречено швейцарско правило. Значи тя увеличава пенсионната възраст като е планирана дори в Германия да стане 78 години, значи виж на 78 години да се пенсионира един човек, след 2030 година, което те постепенно увеличават пенсионната възраст, така че един човек да не може да достигне до нея. И си помислете, ако вие сте работодатели, колко хора бихте наели над 60 годишна възраст и за какви пари бихте ги наели и пък съответно над 60 годишните хора как могат да имат такава работоспособност като по-младите хора. И второто нещо, което правят, е да се намалява размера на пенсиите. Като ако процента инфлация е 3%, на пенсионера му дигат пенсията с 1%. Или средно на година процента пенсия пада с 2%. И така, от парите, които влизат, един пенсионер получава все по-малко пари и той ги получава за време, когато никога един вид ще го получи в период, в който той няма да достигне. Или се получава като имаше една карикатура, където едно магаре върви, един човек с един кол му вързал един морков. Обаче колкото по-напред върви магарето и моркова по-напред се премества и така човека никога не достига моркова. И сега те тук казват, вижте, за да не се случва, виждаме, че има проблем с тази държавната система, правим частните пенсионни фондове, които са задължителни. Повечето хора вярват, че когато има регулация, на борсата са много повече спекулантите, които печелят. Малко съвети към неразбиращите да влагат средства дългосрочно над 10 години на борсата. Криптовалути са спекулация е балон. Не мога да кажа дали спекулация е балон, просто не ги разбирам в момента. Здравейте, господин Михайлов, бихте ли казали кое е вашето мнение за бизнеса в аграрния сектор в България? Има ли бъдеще според вас и трябва ли да се произвежда повече българска продукция? Да, има бъдеще в аграрния бизнес. Той в целия свят аграрния бизнес се дотира, във всяка една държава. И предполагаме България ще продължи да се дотира. И защото обществото трябва да плаща, за да се произвежда. В един момент, понеже има определени дейности, в които не могат да се докарат на печалба, но са жизнено важни за обществото и те затова част от парите от данъците отиват да се дотират такъв тип бизнеси, като дори според Питър Дракър съвсем скоро бизнес с дотиране ще стане и производството, защото той също е бизнес, който постепенно отива в тази фаза на да не може да бъде самия той рентабилен.
и как виждате бъдещето развитие на бизнеса в България, какво му липсва според вас в момента, какво можем ние да предложим на чужденците, когато те вече нямат конкурентно предимство. Значи вижте, за бизнеса в България има една огромна заблуда, която ние имаме, че е хубаво да идват чуждестранни инвестиции. Какво правят чуждестранните инвестиции в България? Идва примерно някой, инвестира в наша мина. Той купува тази мина и ние казваме, той създава работни места. Ето пак това са заблуди, защото навсякъде има такъв показател, който е много добър, ако има увеличени чуждестранни инвестиции. Но чуждестранните инвестиции, когато идват тук, те гледат да използват някакъв потенциал в България, без обаче да развиват трудовия кадър. Защото за нас е най-важно като българи да са развивани хората, населението, по такъв начин, че да са по-адекватни за утрешния ден или да вземат повече пари, да бъдат образовани. Но както виждате, бизнесите, които идват в България, те не инвестират да образоват кадрите, а могат да ги специализират тясно само в тяхната област. Идва примерно дадена златна мина, тези Dundee Precious, които да инвестират. Те инвестират в България, за да разработват и извличат злато. Извличат нашия ресурс, това го правят и в Африка, между другото, и затова африканските държави ги държат такива бедни, нискоинтелигентни, за да могат да им вземат ресурсите и същевременно хората, докато се карат, те го вземат без пари и много се унищожава околната среда, защото златните мини, отпадъчните продукти, защото те са специални химикали в момента извличат златото, има нова технология, то е много, много отровно. И те правят едни огромни изкопи, в които се изсипва тази шлака, които са пълни с вода. Тази отровна шлака се просмуква в почвата и после населението и хората, които са имали, всъщност те са работили, аргатували са на тези хора, те са спечелили, като си продали златото в чужбина, за нас остава възможността да се справим с последствията. И за много други бизнеси ние в България искаме някой чужденец да дойде, да инвестира в България, но когато чужденецът дойде, той идва да инвестира по такъв начин, че да обере от българския народ, а не да внесе в него. Бъдещето в България на бизнеса е да се създават бизнес продукти, които от България да се изнасят към света. А това могат да го правят български предприемачи. И трябва да се промени модела на досегашния едър бизнес в България, който досегашния едър бизнес в България е създаден предимно от приватизация, от сделки, от далавери, понеже ние ги виждаме по какъв начин се изкарват парите и повечето млади хора се стремят по този начин да изкарат пари. За тях е правилно да инвестираш, ако имаш поръчка в държавата. Много хора поговорете, ще видите колко е важно европроект да има задължително. Дори ние правим някои проекти и те ни питат, по европрограма ли ще вземате пари. Това е нещо задължително, който някой те пита. Другото, което са свикнали от приватизация или от някакви държавни сделки, те да вземат пари и всички хора се насочват в този сектор. Гледат много да се експлоатира морето и планината, които те вече са тотално презастроени и не се мисли за дългосрочното развитие. Този модел трябва да се премахне. От тук нататък трябва да се насочат българските младежи, младите предприемачи към това как да направят работещ бизнес модел на база конкурентните предимства, които имаме в България и да привличаме по-скоро чужди потребители на създаден от нас продукт. Тогава ние ще бъдем добре. Във всеки друг случай, защото има и някои момчета в интернет, които пишат, важното е, че ми дават голяма заплата. Те ще ви дават голяма заплата, докато имат полза от вас. В един момент, когато нямат полза от вас, те се прехвърлят там, където има някой, който е с по-ниска заплата. Обаче вие до края на живота си няма да може да се освестите от това нещо, което ви се е случило и в крайна сметка тежко ще живеят хората, които са решили в даден момент да си осребрят инвестициите. По-хубаво е да направим обратното, да започнем ние да създаваме продукт, ние да имаме иновативни дейности при нас, ние да развиваме бизнес модели и тези бизнес модели вече от крайния продукт да печелим, като купуват чужденците, по този начин повече ще привнасяме и ще става по-добре положението в България, отколкото идвайки чужди инвеститори, те малко по малко не завладяват, а завладяването означава, че тук може да има пари и да е райска градина, обаче ние ще ги гледаме как те живеят райски, а ние ще им слугуваме и ще им чистим и ще им бършим. Какво ме мислят за социалните помощни плащания? Трябва ли данъкоплатеца да плаща за помощ или всеки човек трябва да носи отговорност за себе си? И в един и другия случай, когато хората паднат тотално на земята, трябва да се мисли
как да им се помогне до там, че тези хора поне да запазят човешкото достоинство, но повече трябва да се насочат пари, усилия в тази посока, да може на тези хора да се образуват, преквалифицират и когато им се покаже, че няма друга възможност, да им се даде възможност те да си изкарват пари, защото има една максима: дай на човека пари и ти му вземаш достоинството. А вземеш ли му достоинството, му вземаш живота. Хората не трябва да бъдат учени да им се дава, а трябва да бъдат учени как те да изкарват, защото тогава имат достоинство. Всичко това, което в политиката всеки един политик гледа да ви спечели с това: аз ще дам или кой ще ти даде, това да знаете, че е най-лесният начин, по който да ви заробят. Или вие ги изкарвате парите, няма кой да ви даде пари. Какво ви е мисленето? Да, здравейте, мислите ли, че ще има пенсии изобщо след 20-30 години? Аз мисля, че няма да има пенсии. Също за задължителните пенсионни фондове, които уж си мислим, че там се натрупват средства, задължителните пенсионни фондове са регулирани от държавата, а всяко нещо, което е регулирано от държавата, то не е ефективно. Има един икономист, Милтън Фридман, който е Нобелов лауреат точно по монетарната политика. За монетарна политика има Нобелова награда. Човека, който най-добре разбира монетарните явления. Милтън Фридман казва така: когато един човек харчи своите пари за себе си, на него му пука как ги харчи и колко харчи. Ако аз харча моите пари за мене, ми пука тази чаша колко струва, искам да е най-хубавата чаша. Когато харча вашите пари за мен, не ми пука колко струва тази чаша, просто искам да е най-хубавата чаша. Дали ще платите двойна тройна цена, не ме интересува, защото вие плащате. Когато харча моите пари за вас, на мен ми пука колко харча. Дали искате такава чаша или си вземете най-големия буклук, аз щом съм определил 1 лев, най-важното е за мен само 1 лев да дам. Но казва, когато харчите парите на другите за другите, или това са държавните пари, на вас нито ви пука колко харчите, нито как ги харчите. Така че държавата няма управия, всяко нещо, което е държавно регулирано, да знаете, там има корупционен модел. И частните, задължителните пенсионни фондове, те са регулирани от държавата. Там задължително 50% от парите се вкарват държавни ценни книжа или те пак отиват в държавата, която до сега България никъде не е инвестирала, така че да се върнат средствата, да станат повече или поне да се запазят. Или и там средствата се губят. Няма да казвам вече и други схеми какви се правят в тази посока, но нито частните, така че финансови консултанти, които ви учат, че нещо може да очаквате въобще от пенсионни фондове и да си вкарвате парите там, защото ще получите 10% данъчни облекчения. Да, ще получите 10% данъчни облекчения, ще имате 100% загуба на средствата. Въобще не трябва да се разчита на пенсионен фонд. В никакъв случай. Сега аз плащам осигуровки, защото така или иначе това е данък, който трябва да платя на хората, които са в момента. Знам, че трябва да го правя. Няма смисъл да се бунтувам, защото ако направим както и да е положението в момента, едните хора ще бъдат недоволни. Аз съм млад и силен, мога да плащам. Си плащам осигуровки, ще плащам на пенсионерите в момента. Но аз трябва да си направя моята система така, че да не зависи от това. Няма значение, че аз съм плащал. За мен няма да има кой да плаща. И това трябва да го знае всеки един човек, когато си прави финансовите планове. В момента българското злато се изкупува на много по-ниска цена, отколкото златото от Африка. Това е пагубно за българската икономика. И то въобще, на каквато и цена се изкупува, то си е пагубно. Те парите не отиват нито за нас, нито за вас от държавните пари. Можем да видим, че образованието в България е с много лошо качество, а единственият начин българите да просперират е с образованието. Така че аз ви съветвам, с вашите пари си купувайте книги. Тази книга не я издаваме ние. Не я издаваме ние, много е хубава. Ето, нямам печалба от тази книга, просто ви я препоръчвам, чисто сърдечно, защото е хубава и може да я разберете. Пенсии след 23 години няма да има. Как според вас може да привлечем повече чужденци, които да харчат пари в България, когато създадем продукт, който е качествен на световно ниво? Не може да създаваме продукти, защото ние в повече случаи на нас са ни втълпили точно с тези големи финансови заблуди, на нас са ни втълпили в годините, че ние сме второ качество и ние не можем да направим нещо. Ще дам един пример, понеже ние правим един парк, който 50-60 милиона евро инвестицията и казваме, колко много пари. За сравнение, Дисни в Париж само го разширяват с 2 милиарда евро. Значи, вижте разликата в мащабите. И ние, когато не можем да си помислим, ние просто блокираме във всякакви цифри, които са по-големи, за да направим един качествен продукт, все пак има някакви граници, в които трябва да се прескочат тези граници. Не става
да направим, примерно да им покажем на хората как ни пасат кокошките и те да идват, защото кокошките пасат. Това лесно може да се копира и на Запад да се направи. Какво мислите за правилно да направим на фона на това старящо население в Европа? По-добре ли е сами да се осигуряваме? Къде да се осигуряваме? Да, най-хубаво е сами да се осигуряваме, да си направим такъв инвестиционен портфел, в който когато станем на тези години, да знаем, че той ще ни носи необходимия доход. Другото, което можем да правим на това застаряващо население, да правим малко повече деца. Ето, това е нещо, което можем да направим в момента. Децата са нещо хубаво, поне по 3 деца на семейство и ще си решим този проблем. И можем повече да се насочим, да си обединяваме усилията и да търсим възможност в новосъздаващи се бизнеси да подкрепяме предприемачи, които имат желание да направят нещо ново, защото с това, което до момента сме видяли, не само в България и в Европа, затъват, бедните хора стават все по-бедни, богатите стават все по-богати. Ако продължаваме по същия начин, и ние просто ще си имаме и същия резултат. В колко пенсионни фонда се осигурявате вие лично? Аз се осигурявам това, което ми е задължително от държавата да ми вземат и аз въобще не ги броя, защото аз знам, че нищо няма да получа, така че не се осигурявам в доброволен пенсионен фонд, сам да съм решил да давам пари. В какви пенсионни фондове се осигурявате? Частни или чуждестранни? Къде се осигурявате, ако не е тайна? Ако един човек иска да си прави осигуровка, по-добре да си инвестира в някой фонд или индекс, който е да си избере добри компании с по-дългосрочна перспектива и да инвестира в тях по-дългосрочно. Това е нещо, което може да направи, или пък да си направи пакет от инвестиции, примерно по-добре от пенсионния фонд е някаква глобална инвестиция, или пък да кажем може да си купи малко земя в България, но трябва не само в едно нещо да инвестира, защото ако инвестира само примерно земя в България, ако утре тук се смени законодателството, ако отново приватизират земята, ако примерно България вече не е България, се нарича по някакъв друг начин, тогава ще сменят закона и старите собственици ще загубят това, което имат до момента. Защото законите важат само при сегашните условия, които имаме. Сменят ли се условията, сменя се и нашата собственост. Така че малко повече трябва да мислим къде да си влагаме средствата. Така, спираме днеска за големите финансови заблуди. Следващия път ще продължим и с други инструменти, с които ви лъжат, заблуждават и държавите и въобще как е създаден финансови апарат по един такъв начин, че обикновеният човек не може да се оправи. Как можем да го разберем това нещо? Не е само до компетентността, защото вижте, ако кажем, че в България хората са некомпетентни, то в Съединените американски щати много хора търгуват на фондовата борса. Защо въпреки всичко, това, което може да потърсите и в интернет, за изявление на Уорън Бъфет, който казва, че най-големият проблем в днешното общество е увеличаващата се разлика между бедни и богати. Все повече хора стават бедни, все по-малко хора има средна класа и все повече хора стават богати. Това е защото богатите искат да запазят това статукво, при което правилата на играта са направени по такъв начин, че бедният само може да вярва, че ще стане богат, ама никога не може да стане. И ако вие искате да продължите тази игра, в която имате надежда, но никога няма да постигнете резултат, може да действате по тази система. Ако искате обаче нещо да се промени, то трябва да промените нещата. Кой е правилният път, ще го намерим в движение. Но той трябва да е различен от досега съществуващото. От малък знам, когато наблюдавам комшиите, че ако живея като тях, аз ще имам техния живот. А ако не искам да живея като тях, то трябва да правя нещо различно. И правейки нещо различно, ми се е случвало да правя големи грешки. Но благодарение на тези грешки се научавам и кое е правилното и така аз наистина започвам да живея различно. Така че не се страхувайте от новото, а помнете, че единственият изход от ситуацията, която е в момента, е само новото. И тези, които ви казват дръжте старото, са хора, които по някакъв начин или печелят от тази система, или ги е страх да не останат сами в тази система. Това беше от мен за тази вечер. Желая на всички приятна вечер, да съм ви бил полезен. Може да ми изпращате определени въпроси и в следващото предаване за големите финансови заблуди да ви отговоря за тях, а иначе аз ще си подготвя определен материал, с който да ви обясня за някои неща, които вие ги смятате, че те са по един начин, а всъщност те са коренно различни. Приятна вечер желая!